Официално беше обявено предварително, че прякото излъчване ще бъде от 11 часа. От 10:30 до 11 телевизията излъчваше нормално и спокойно всичко, което се случва на върха. В 11 беше прекъснат сигнал. Направихме всичко възможно да бъде прехвърлено прякото предаване на друга телевизия. Веднага след нейното започване, 5-10 минути, и този сигнал беше прекъснат. Видяхме се принудени да използваме сателита на Българската национална телевизия. 10 минути след като те започнаха, беше изключена и сателитната връзка на БНТ. Разговаряхме с всички технически лица и инженери. Имахме най-сериозната и модерна техника, SNG, както знаете. Смятаме. И така са определили и телевизията в жалбата си до прокуратурата нещата. Смятаме, че това беше саботаж на Националния събор на Българската социалистическа партия и на левицата. Не знаем кой е. Очакваме прокуратурата да направи своето разследване. Но допускаме, че това не може да бъде направено от случайни хора. Това може да бъде направено само от хора с достатъчно възможности в държавата. Да изключиш на три телевизии сигналите, да изключиш сателит, да прекъснеш пряко излъчване. Определяме го като тежка цензура срещу опозицията. Определяме го като посегателство към свободата на словото.